Вие сте с малък коментар. Здравей! Какво за теб е ски? За мен ски е когато те болят краката от едни гадни пластмасови обувки и се парзаляш по снега и ти е студено и мокро, обаче много се забавляваш. А какво е Цеко Минев? Педерас! Здравейте, деца! Здравей! Какво за вас е щеки? Щеки пречат пръчките, дето са другите, не на краката, а на ръцете. И удръж с тях. А какво е Цеко Минев? Гей! Здравей! Здравей! Ти караш ли ски? Не! А какво караш? Шейна караш ли? Черен плик по склона. Черен плик по склона. Минах от прозрачен на черен. А колко си години? Днеска съм на 6. А какво е Цеко Минев? Здравей! Здрасти! Ти на колко си години? Аз съм на 4 сезона. На 4 сезона си! Браво! А какво е Цеко Минев, моето момче? Цеко Минев е много добър приятел на Йови. Как го гледат? Give me! Give me just a little smile! Здравей! Здравей! Потомба ли кара? Да, А какво е Цеко Минев? футболен отбор. Втори опит! Аз мразя Агресия!